В момента няма такова нещо. Аз съм иновация, но хората ще го разберат с течение на времето. Аз имам нещо, от което те не знаят, че имат нужда от него. Аз нямам клиенти или пациенти. Аз имам общност. Хора, които ме следват, за които съм най-отгоре. С едната ръка съм се хванал за парапет или каквото и с другата ръка ги дърпам към мене. Нямам клиенти или пациенти. И затова хората ме следват. Трябва да удариш личното си дъно. Ама хубаво да го помериш ще. Да постоиш известно време, да видиш, че няма друг път. И тогава да се замислиш над нещата. Мене лично ме уверяваха, че остана инвалид. Всеки казва, че дисковата херня е най-лошото нещо. С такъв лек замах я лекувам. Толкова ми е приятно да лекувам дискова херня. Аз съм стигал до такъв етап, че съм искал да се самоубия. Не сме имали много парички, винаги съм бил от децата, които последни получават неща, които са обвързани с нормалните нужди. Но това ме е научило да ценя малките неща. Без изолация, без отопление, живял съм цяла зима, може би на минусови температури. Спал съм с шуби, с големи якета. Нямало е топла вода в бойлера, капал съм със ледена вода, нямаш някакви екстремни 20 секунди са това. Но по-интересното е, че не съм хленчил. Просто съм го приемал като част от живота ми. Поздравявам Евгений Донев, помогна ми много, той не знае, че ми е помогнал с това. Но през годините, като промях нещата, ми помогна. Той ме беше изгонен от залата, тъй като аз започна да се бия по улиците. Искам след години лекарите да ме признаят за това, което правя, защото аз нямам медицинско образование, но аз съм иновация. Добре, щом аз успях да победя автоимунно заболяване. Аз. Що другите да не могат? Казвам Йордан Камушев и ти казвам благодаря, че дойде от далечен, не чак толкова далечен Пловдив, специално да си поговорим с теб. Аз искам да ти благодаря за поканата. Идея си нямаш след този клип, на колко много хора ще въздействам по много определен начин. Но ще го разбереш с течение на обстоятелствата. Лично, започвам още от началото и обяснявам и на аудиторията, лично Здравко Пов, нашия реномиран боксьор, да, и общ приятел, те препоръча. Каза, обърни му внимание и чуй какво има да ти каже и няма да съжаляваш. Говорихме си с него и аз преди малко си гледах на телефона, точно преди да дойдеш ти, гледах клипове на Андрю Хюберман. С течение на последните няколко години доктор Хюберман се превърна в, как да кажа, център на внимание за хора, които се опитат да се хранят здравословно, да живеят здравословен начин на живот, говорят за допамин, за щастие, дори ако щеш, за наглед имагинерни понятия, които обаче се предопределят от начина, по който се храниш, от начина, по който се възстановяваш, от това дали спиш. И ми направи впечатление, че имаме доста голяма част от българската аудитория, която гледа Андрю Хюберман, но не е готова да приеме някой, който говори също толкова важни неща на български. Как си обясняваш това нещо? Защо когато е чужденец, сме склонни сякаш да повярваме повече, отколкото когато го говори някой българ? Веднага ти го казвам. Нали, не иска да те прекъсна, иска да се доискаш. Веднага ти го казвам. Всичко е тръгнало преди адски много години. Всичко тръгва от Арнолд Шварценегер, Рони Колман, Дориан Йейтс. Това са емблеми. Това са икони за много от нас. Особено тия в сферата на бодибилдинга. Нали, Юсейн Болт в бягането и всичко и друго. Така ни е заложено, така ни го обработва мозъка и това няма да се промени, защото ние берем знания, черпим знания и мотивация от тези хора. А в България, българите малко ли много не се харесаме един друг. Тук имаме една спортна злоба помежду си, което съжалявам. По-скоро ще се радваме, ако някой от нас не постигне нищо тайничко, отколко да се зарадваме за него. Защо? Как си го обясняваш това нещо? Въпрос на народопсихология ли само? Да, да. Забелязвам го много често с спортистите. О, да. Когато някой от спортистите запише успех, който е немислим, да речем тип Григор Димитров, който скоро няма да се повтори, нали, по този начин. 1 на 1 000 000. Угу. И първото нещо, което се опитват да направят някои от нашите сънародници, не всички, има и искрени негови фенове, да речем, но първата реакция, първосигналната реакция сякаш е: какво толкова е направил? Е, добре, да, кога пак ще имаме българин, който ще бъде в топ 3 на световния тенис? Мъжки. Mm-hmm. И не само в тениса. В момента има много сериозни български момчета и мъже. Ще кажа момчета и мъже, защото това е дисциплина. Спортът е дисциплина. Ако успеят родители да накарат децата си от малки да тренират, те на 14, 15, 16 вече имат готов изграден характер. Те на 20 ще са мъже. Но в момента нещо друго преобладава и това е много лошо. Всичкото, което гледат. Например,
свинщината, която се излива в TikTok. Как един спортист, когато качва клип, когато тренира или когато документира постиженията си, как не трупа нито гледаемост, нито харесвания, нито поздрав и в същото време качиш нещо от ежедневието си. Някаква простотия, глупост или каквото и да е, това изключително много се харесва. Това е новото нормално, това е модерно. И ако ти си различен от това, хората не те приемат. Знаеш ли, преди време имах познанство. Аз имах рубрика за красиви жени, като работех при Крум Савов преди много години. Ти си бил малък тогава. И разговарях с едно момиче, което беше супер интелигентно. Адски интелигентно. Може би едно на 100 000 в България тук. И я питах, добре, няма да казвам името, може да не иска да я споменавам. Добре, защо си избрала да бъдеш корица на Playboy? Защо искаш да по този начин да се... Не ти ли е пошло, не ти ли е прекалено непосредствено, не ти ли е под достоинството? И тя казва, виж, Жоро, ние живеем в държава, специално за нашата, не че по цял свят не е така, но специално нашата държава, в която първо трябва да привлечеш внимание с нещо, по максимално най-бърз начин, за да можеш да обясниш на хората, че ти си нещо повече от това. Mm-hmm. Тоест, тя го е направила, за да си привлече необходимото внимание върху себе си, за да няма после просто разход на енергия в опитите по интелигентния начин да стигне до аудиторията. И тя казва, аз стигнах за един ден буквално до цялата аудитория и сега от тук нататък вече мога да покажа коя съм наистина. Смяташ ли, че подобен подход е правилен? Да. Ти се опитваш да направиш обратното. Ти се опитваш да ги убедиш хората, че си заслужава да чуят това, което имаш да кажеш и се опитваш да го направиш по начин, по който не е, да не е пошло, да не е пряко непосредствено, да не е набиващо се на очи, а за тези, които наистина искат да чуят това, което казваш. Виж, аз винаги съм вярвал, че съм избран да водя, а не да следвам. Не обичам да копирам от хората, мога да вземам идеи, да крада идеи, но никога няма да ги изкопирам на 100% или пък да си припиша заслугите. Има една книга «Спри да клянеш, че си размърдаш задника». Много хубаво нещо казва автора и когато съм направил нещо, ми отдай заслуженото. То си е мое, аз съм го направил, не е твое. Затова е хубаво да не се крадат идеи. Затова всичко, което правя. В момента няма такова нещо. Аз съм иновация, но хората ще го разберат с течение на времето. Аз имам нещо, от което те не знаят, че имат нужда от него. Не го знаят. Простия случай е централната нервна система, нали? Главата ни, гръбначния стълб, нали? Опорно-двигателния апарат. Те са двигатели в нашето тяло. Те движат абсолютно всичко. Човек е научен така просто по различен начин, гледа на всичко. Когато е седнал и когато има скованост или има болки в кръста, в гърба, в шията, където и да е, той го свързва с това, че не му е удобен стола, че климатика е пуснат, че нещо си е направил, че най-лошото нещо, което е, защото тиранията на затъпелия дом е такава. То времето ми, нали, аз минавам 30 обратни часовник и тръгна, това са пълни глупости. Това е най-лошото нещо. А проблема има идва от двигателно-опорния апарат. Той иска грижа. Представи си една градина в къщи, да имаш в двора си да имаш градина. Много ясно, че така начинът, по който се отнасяш с нея, това е ще жени. Ако я поливаш, ако я гледаш, какво ще никне? Орхидея или плевел? Ти избираш какво да е. Той е гръбнак, иска грижа. Не може да стоим постоянно, това тяло иска кръвоснабдяване. Не може да стоим постоянно, да има компресия, да си вредим по всякакъв начин, да искаме да сме добре. И точно това, което правя хората, нямат идея, че имат нужда от него. Но ще го разберат. Всичко е въпрос на време. Винаги ли си имал такъв начин да прозираш нещата или трябваше да ти се случи това, което ти се е случило, за да може да ти светне лампа? Трябваше да се случи това нещо. Това не съм го избрал. Ако някой ми беше казал, Данчо, след 4 години ще си това, това и това, ще четеш книги, ще вярваш в това, ще чак да му се изсмея в очите. Като ученик нямах една прочетена книга. Нали, госпожата ми по математика ще гледа този клип. Бях много добър по алгебра, без да ходя на училище. Много добър бях. С числата бях много добре, но като цяло просто спре да ме влече. Аз на 14 започнах да се боксирам. Нали, 3 години тренирах. Бях в залата в Търново, искам да поздравя Евгений Донев в момента. Страхотен мъж, страхотен абсолютно треньор. Абсолютно. Искам да го поздравя. Имах доста буйно детство. Не бях от най-добрите деца, все пак и от такъв квартал идвам. Това се е подхранвало в мене. Бях доста по-различен типаж. Неприятен млад мъж, така да го кажа. Имах и кофти детство. Плют, замеран, целен и такива неща. И това като се подхранва в тебе, нормално е да не станеш вярващ адвокат или инструктор по йога. Просто едното води до другото и така. И в рамките на 3 години аз вече имам една малка библиотека от книги вкъщи и разсъждавам върху тях.
чета по тези книги. Мисля нещо, експериментирам върху себе си. Хората не са да се експериментира върху тях. Това ти го казвам и ще го кажа на всички. Не трябва да се експериментира върху хората. Експериментирам върху себе си. Сега някой би казал, ме ти си отделен индивид, всеки е строго индивидуален. Да, но аз такава база имам вече в главата си. Че така съм го минал всичко през моята призма, което съм чел. Аз вече експериментирам изключително много. Книгата, която най-много ми помогна, най-много ме дръпна напред е на Робин Шарма, Клуб 5 сутринта. Препоръчваме на всеки. Как да си изградиш нови навици от сутринта и да работят максимално добре за теб, да си изключително продуктивен. И това е нещо, от което хората не вярват, че имат нужда. Аз дори не четях, разбираш, Гоше, аз не четях. В момента не се отделям от книгата. Оттам искам да черпя знания. Има много хубави постижения в България, за които разбирам последен. Толкова съм изостанал, че съм толкова вглъбен в моя път. Това не означава, че съм нарц, или че се обичам прекалено много, или че не харесвам другите. Напротив, харесвам изключително много всичко, което правят останалите. Ако има как, ще им подам ръка винаги. Но просто съм вглъбен в моя път. Аз затова казвам, аз нямам клиенти или пациенти. Аз имам общност. Хора, които ме следват, за които съм най-отгоре, с едната ръка съм се хванал за парапет или каквото и с другата ръка ги дърпам към мене. Нямам клиенти или пациенти. И затова хората ме следват. Интересно, че намирам си общи неща между всички мои гости и Лазар Ангелов каза същото нещо. До момента, в който буквално не ми се щупи организма, аз не осъзнавах колко важна е моята роля. И че аз имам и отговорност най-вече към хората, които гледат моите клипове, които гледат как тренирам, които гледат моя начин на живот и се опитват да го копират. Преди всичко останало има отговорност. Която, не мога да си обясня, защо трябва да се случи някакъв личностен катаклизъм, за да можеш да се усетиш, че я имаш тая отговорност. До тогава усещаш, че си най-силният, че нищо не може да стане. Аз също бях така. До 2019 година... Как си го обясняваш това нещо? Веднага ще ти кажа. Веднага, понеже аз 3 години бях много зле. Проблема при мен беше, че бях по средата. Аз исках или да съм крайно зле и да съм инвалид, или да не ме боли нищо. Аз бях по средата. Можех да изпълнявам. Цялото ми да изпълнявам всички функции, всичко да функционирам, да съм адекватен, да се виждам с хора, да правя всичко, но бях в постоянни хронични болки. А това идва един момент, в който яде и те изяжда отвътре. Разбираш, физическата болка е последният ти проблем. След първата година. Тогава започват много други проблеми тук, а умът има реална сила да трови тялото. Познай какво се случва, как почва да работи всичко в тебе назад. И като почна да се възстановявам, и ма виждаха хората, че почвам да се променям. Аз бях много изтормозен. Лицето ми почна да се подмладява все повече и повече, да се усмихвам, да бъда още по-енергичен. И наистина много, значи това не е маркетингов трик, да ти кажа, много хора ми задават въпроса и никой да ми ти го задава. Напротив, наистина адски много хора бяха изненадани от тая моя промяна и ме питат. Нали, те го свързват с неща от живота си, но малко по-пошли, по-семпли неща. Нещо недоволен вкъщи, в залата, той са бели кахари. Това не са истинските проблеми. И ме питат, добре човек, как се промени? Нали, миналата година във Великотърновския вестник Борба бяха взели интервю, написаха статия за мен. Там много хубаво е избито и са използвани думите пълна метаморфоза. Това точно се случи с мен. И ми казва, добре, как да се променя, как да го направя да се случат и така нещата. На всеки отговарям по един и същ начин. Трябва да удариш личното си дъно, ама хубаво да го помириш ще. Да постоиш известно време, да видиш, че няма друг път. И тогава да се замислиш над нещата. В крайна сметка или ще потъваш, или нещо хубаво ще се случи с тебе. Всичко е тук. Ти избираш, ти чертаеш пътя си. Ти има една притча за природата, която много харесвам, по-скоро харесвам поуката от нея. Нали при много силен вятър, как дъбът ще се причупи, а бамбука ще устои, защото умее да се движи с вятъра. Това е да си адаптивен. Да си окей с промените, с трудностите. Това е много интересно. Аз предвидях много така, ляг към всичко, не исках да имам ангажименти. Трудностите, много лошо реагирах на трудностите. Агресивен, вътрешна злоба изпитвах и проче. Но сега, след няколко години, виждам как аз го търся сам трудното. Още повече това, което е моята тръпка, че се хващам в неща, които всички смятат, че са невъзможни. Невъзможни, особено в медицината. Мене лично ме уверяваха, че остана инвалид. Знаеш ли, че имах вкъщи един цял шкаф с образни изследвания, лекарства, рецепти? Колко бях горд от това и си ги снимах тези неща, това е пълна глупост. После вече като почна да работя на тума си, да почна да чета книги за личностно развитие, всичко разбрах, че тези неща трябва да ги изхвърля от вкъщи. Единственото съм се оставил в момента, третия ми последен ядрено-магнитен резонанс, в който го гледаш и всичко е перфектно. А бях смазан по гръбнака. Смазан. Уверяваха му, че остана инвалид.
и в момента е перфектен, само защото спрях да вярвам на лекарите, народната медицина, по никакъв начин не ги обиждам. Трябва да има лекар. Трябва да има, уважавам ги изключително много. Просто други хора дърпат конците и по-голямата част от тях се налага да се подчиняват. В крайна сметка ти си учил цял живот. В един момент ти прекратят кариерата, за няма и нищо, това е самата истина. Много неща, които в момента се правят в лечебните заведения, особено в физиотерапията, аз съм намерил пътя да ти ги дам вкъщи по естествен път. Наричам го комплексно лечение по естествен път, защото съм научил, нали, как работи тялото. Усещаш ли, че заради това, че се превръщаш в реален конкурент, о, да, има едно затискане на това, което се опитваш да направиш, разбира, и да разпространиш информация? Имам страница. Как можеш, нали, да отговориш на този натиск? Да отговориш? Не можеш, но не трябва да се отказваш. Няма как да отговориш на такъв натиск, сега ще го кажа. Аз го очаквах това от самото начало и други хора ми го казаха. Да, ами ти предлагаш алтернатива на установения ред. Аз ти предлагам... Сам комплекс, да се справиш. Комплексно лечение, да, по естествен път вкъщи. Да, хората не искат да се виждат с други хора. Хората дори не искат да ходят на зала, защото се притесняват да не ги гледат другите. Аз ти го предлагам това вкъщи, 20 минути на ден, с една постелка. И на всичкото отгоре, след като приключиш с упражненията и студения душ, защото, както казваме, комплексно лечение, това не са просто упражнения. Ставаш, пиеш определена напитка, лягаш да правиш упражненията, вземаш студен душ след топлия за контраст, да енергизира тялото, да го кръвоснабдиш. И ти излизаш от къщи една идея по-добре. И започва да се пристрастяваш към този живот. Това ти казвам, аз имам нещо, което другите нямат представа, че им трябва. Не говорим само за физическа болка. Говорим и тук, и ментално, ставаш по-продуктивен. Христо Попов, един от най-известните ни български предприемачи, той го казва същото. Нали, сутрин се събуждаме с пълна батерия, заредена батерия, и през деня вече въпрос на мисли и неща, какво ще правиш, колко бързо ще изтощиш тая батерия и какво ще случи с тялото ти. Затова и той, своите служители ги кара задължително по един час да тренират на ден. Задължително. Това е част от работния процес. Опитаха се вече в няколко фирми в България да го наложат това. Мисля, че тръгна от една международна фирма в Щатите. Там беше задължително 45 минути на ден да имаш физическа активност. Без значение дали като отидеш ще вървиш 45 минути с останалите, ще направиш обиколка около сградата и така нататък. Или той беше предвидил и собствен фитнес за въпросната компания. Един от големите тенисисти, не мога да се сетя в момента кой, също беше направил. В неговата фирма беше задължително 45 минути на ден да има физическа активност на персонал. И той каза, аз не съм вярвал, че ще има такова опълчение на тази моя идея, че хора, за които аз се опитвам да направя нещо хубаво, нещо добро, което те дори не подозират, по такъв начин ще ми се противопоставят. Те казва, са готови да се обърнат към различни такива опазващи правата и така нататък организации, за да го елиминират това нещо, което всъщност е хубаво за тях. Аз съм забелязал и в Щатите, като бях, че първото нещо, което предписваха на хора, които са, да речем, вече над 40 години, които започват с хроничните вече заболявания, те си мислят, че са хронични техните заболявания, да. Те им даваха, едно от първите неща, които предписваха, беше физическа активност през деня. Там хиляди Хватай, крачки да има, и така нататък. Аз нямам приложения за крачки, защото тренирам по 2 часа всеки ден. Виж, да, извинявай, ще прекъсвам, това не ти трябва с приложението. Това е още едно бреме в ежедневието, да следиш приложение калории и да гледаш един часовник на ръката си. И като каже някой, че е направил 10 000 крачки, той се успокоил. Не, това е санитарен минимум. 10 000 крачки. Да, трябва да имаш движение, но 10 000 крачки трябва да са санитарният минимум. А това за парирането, както каза, да, все пак, нали, трябваше хората да научат за мене. Статията за борба ми помогна адски много. Наистина, като се преместих, нали, в Пловдив, статията ми помогна много. Доста хора в цяла България го видяха това нещо. И все пак трябваше да пускам спонсорирани реклами. Постовете ми и всичко, за да го видят и други хора. Изчел съм всичко. За политика и за поверителност, всичко. В нито една дума не греша. Толкова внимателно пишех всичко, за да не го смъкнат в крайна сметка клипа ми и клиповете ми. Първите ми няколко клипа се изстреляха изключително много. Особено, нали, клипа ми, който е със заглавие от диагноза инвалид до перфектно здрав. В смисъл, инвалид е състояние, не е диагноза, но, нали, знаеш как трябва да подбереш добре първите 5 секунди в клипа или пък самото изречение, името на клипа, за да привлечеш вниманието на хората. Тия неща се завъртяха много бързо в България и после, когато спонсорирах мои постове и прочее, бяха смъквани още на втория ден заради нещо нередно в съдържанието.
А няма нищо нередно. Аз просто преча на голяма група хора. Фармацевтичните компании и хранителните добавки са двете най-богати индустрии. Там се наливат милиони за реклами. Милиони. И имат големи екипи от хора, които се грижат тая реклама как да ти действа тук. Mm-hmm. Достатъчно е да те заболи крайник, кръст или нещо такова, да седнеш пред телевизора, да гледаш всички реклами и на другия ден да имаш изразени симптоми физически. Защото ето те тук тръгва всичко. Това е наистина така. Някой ще помисли, нали, че много съм чел за тези неща или пак други хора известни са го казали и аз сега на техен гръб изглеждам и аз интересен. Не, аз съм ги осмислил тия неща и наистина е така. Защо когато наш спортист или пък и да не е българин, когато стане шампион в определена спортна дисциплина, защо рязко почва да се изстрелва все по-нагоре и почва да жени повече успехи? Почва да мисли като шампион. Единственият проблем между той, който е жаден за титлата и шампион е, че шампиона има какво да губи. Другият е много по-опасен от него. Той е и жаден, и няма какво да губи. Но станеш и шампион, мисленето ти става по-различно. Почваш да мислиш в друга посока. И пак стигаме и до мислите ти. Те или ще те дърпат, или ще те бутат. Абсолютно съм съгласен. Аз имам приятел, който непрекъснато си докарва някакви заболявания, защото той се шашка много бързо. Когато тръгне да се... Какъвто и да е... И най-малкото инфламатори, как се казва, възпаление да има в себе си, за него това вече е върха и край. Започва с лекарствата, влиза в интернет да чете какво трябва. Така. В същото време си говорихме веднъж и аз му казах, че 12 години не съм ходил на лекар. Не съм се хвалил с това нещо. И сега го казвам, не е правилно това нещо. Защо не ходя? Защото аз непрекъснато си казвам, че съм добре и че нямам проблем. И на следващия ден пак отивам в залата, пак хващам нещо да правя да снимам, нещо с което да съм активен и аз забравям, че не ми е добре. Не се шегувам. Аз забравям, че не ми е добре. Възможно е. Ти си много прав, че всичко е в главата. Така е. Сега, последния път, когато ми казаха, че 3 месеца няма да мога да ставам заради контузията ми в кръста, че трябва да отида на невролог, първо. Скенер, на невролог, да. На всичко. За първи път в живота си отидах на скенер. Ето, че съдбата ме накара. Трябваше да отида, вече нямаше как. 4 дни по-късно, аз вече си ставах. Да, първите 3-4 дни се набирах на вратата, на дръжката на вратата, за да се изправя. Но продължавах да си върша ежедневните неща. Още на следващия ден влязах в фитнеса. Правих нещо друго, каквото мога, доколкото ми стигат възможности. Това е психологически начин да се справиш с нещата. При разкъсания бицепс беше по същия начин. Всеки ден ходех в залата, сядах на... Сега, тук малко емоционален момент, ама изчаквах другите да си тръгнат. Аз имах ключ за фитнеса. Изчаквах другите да си тръгнат и сядах на скрипеца за гръб. И аз не можех, лявата ръка не можех да я вдигам нагоре. Не можех да я... До тук някъде ми беше максимално. Дигах дясната, хващах се за лоста. И лявата докъдето мога. Една седмица, втора седмица, трета седмица, един месец. Сълзи са ми излизали вече от яд, че не мога да тренирам. Аз, на мен това ми е част от ежедневието, от живота ми да тренирам. Не мога да не тренирам. Накрая на първия месец вече стигах до лоста горе-долу, успявах да го стигна с пръстите. На осмата седмица хващах лоста и около 2 месеца и половина след това пак можех да правя цялото това упражнение. И през цялото време си повтарях, нищо ти няма, нищо няма, отиваш пак. Нито са ми правили, не дадах да ми правят операция, добре. Нищо не съм позволил. Добре. Не съм пил кортикостероиди, нищо не съм, просто ходех всяка вечер. Всяка вечер. Мога да ти стисна ръката за това нещо. Всяка вечер. Не знам дали имаш на представа колко добре си постъпил със себе си. Даже нямаш най-малка представа между другото, колко добре си постъпил за себе си. Не знам, исках да направя препратка към теб. Исках да направя препратка към теб. Видях ужасяващи кадри. Видяхте събокати, видяхте в болници, в много различна форма от това, което си в момента и в това, което си бил пък преди това. Да. Как мина през целият този ужас и въпросът тук, който това е най-същественото нещо, може би, когато говоря с теб. Как го направи този преход от диагнозата, състоянието инвалид към това, което си в момента? Защото в момента си, ако влеземе заедно пак обратно в залата, си един от тримата най-добре изглеждащи в най-добра форма. Благодаря ти, а дори не хора на фитнес. Благодаря ти. Как направи това нещо, тази стъпка? Както ти бях казал, 2019-та, като започнаха проблемите, аз бях от тези хора, които казах, няма какво да ми се случи. Аз съм Бог.
няма какво да ми се случи, защото съм нямал такива физически проблеми като цяло. Да, задигах много тежко. Наистина. Идол ми беше Рони Колман и наблягах на свободните тежести. Много. И като почнеш да клякаш с по 200 кг и да дърпаш тяга по 230 кг и крайна сметка това тяло, когато не почива, много ясно, че почна да му се отразяваш и изби от някъде. Това е абсолютно сигурно, но трябваше да го разбера по трудния начин. Mm-hmm. Първата година бях с конска пация. Болеше, но хора, продължавах да тренирам, няма какво да стане. Аз дори имаше хора, които искаха да ме спонсорират. Даже мога да ги поздравя сега тук. Бяха работодателите ми, за които работех. Емил и Мирослав и Димитър Ресинския. Може да казваш фирми, марки, нямам никакви ограничения. Така. Компании, всичко може значи, да кажеш. Фирмата, за която работех тогава в охранителната фирма Empire Security Group, шефовите ми, които бяха Емил и Мирослав, те щяха да ме спонсорират, те ми помагаха изключително много. Няма ли тяхна реклама в залата по бокс в Търново? Да. Mm-hmm. Те работят заедно. Като снимахме Здравко, съм сигурен, да, че видях да, надпис Empire. Да, фирмата, охранителната фирма на Евгений и на Найден работят заедно с Емил и Мирослав. Mm-hmm. Те са двете движещи сили в Велико Търново, охранителните фирми, yes, които са. Да. И другия човек, който е Димитър Димитров, Ресенски хлебозавод, Яна е негов и един нов, много голям, хубав фитнес, City Group в Велико Търново и той е негов. Той също ми помагаше много. Тия хора виждаха потенциал в мене, дори да се чувствах много зле. И аз не исках да се отказвам за това нещо, особено когато някакви хора виждат нещо в мен и разчитат на мен. Независимо, че ме болеше, аз пак бях в залата. Обаче ставаше по-зле. Не знаех какво ще последва. И по-зле, и по-зле, и по-зле. Отнеме една година, преди да почна да ме бута психически. Представи си колко съм бил амбициран и каква воля съм имал. Една година ми отне преди да почна да ме бута психически. От тогава странаха големите проблеми. Като почна да ме бута в главата, казвам ти, Гоше, физическата болка трябва да е най-малкият ти проблем. Почне ли да генерира това нещо в тебе, в главата ти, мислите ти. Почваш да четеш за диагнози, за симптоми, да обикаряш по лекари. Това е, аз го обяснявам в един от моите клипове, че много лекари не са наясно, че когато ти влезеш при него или аз или който иде, ти автоматично му гласуваш респект и доверие, защото го виждаш в престилка. Защото той е авторитет. Да. Да. И такъв човек, като ти каже, трябва да приемеш цял живот, че те боли, или че почти сигурно е, че останеш инвалид, или ми какво да правя сега да си дошъл по-рано. Какво се случва на тебе в главата? Нищо хубаво, разбирам. Разбира се. И като започнах да ходя по лечебните заведения, започнаха по-сериозните проблеми. Аз имам и 3 операции на гръбначния стълб. Забравих колко интервенции вече. Преди това консервативни лечения, всички годишни курсове на физиотерапия, всичко. Всичко минах, разбираш ли? Като ме подкараха и с кортикостероидите, естествено, в нормални дози, окей. Ма като се увеличат дозите и когато стане системно, почва да избива на друго място в тялото. И ти забавя протеиновия синтез всичко, и всичко отива на кино. Вярваш, че съм се събуждал сутрин и кръста ми беше най-малкият проблем. Нали, докато бях в охранителната фирма, ставам, шапаля колата, ще отивам на работа и аз куцам. Като ти казвам куцам, не мога да се държа мъжки, той крак не може да стъпи на земята. По 2 дни куцам. Ей така, от нищото. Питат ме хората какво има, ми е смешно да обясня, аз нямам логика за това нещо. След 2 дни кръка се оправя, кръстата, болката си остава там. Колкото и да се мъчва да ми помогнат за кръста, нищо. Абсолютно нищо. Лоши диагнози, нали, които чух. В болниците, като лежах с други хора, като гледам как са те и как се чувствам и аз. И тия неща започнаха много да ме мачкат, прекалено много. И вече като чух и най-лошите неща, че ще остана инвалид. И най-важното, което, защото аз минах през дискови херни. Имах ги, реално ги имах наистина от тигането на тежко и всичко, освен на най-лошото, нали, като се установи диагнозата ми, нали, болестта на Бехтерев, анкилозиращ спондилит. Това, нали, е автоимунно нелечимо заболяване, което се отключва между 16 и 40 годишна възраст. И като... Ма това вече напреде във времето, по-късно го разбрахме, не че преди това дискови херни, протрузи, всички тези неща ги имах. Всички тези неща. Но най-лошко започна, когато ми вкараха мухата за това заболяване. Тогава започна много да чета. Започна да генерира това нещо в главата ми през цялото време. И независимо дали аз го имах, като ми го казаха, и да съм го нямал, 100% го развих. После, с течение на времето, заради майндсета ми.
Просто толкова много го вярвах това нещо. Си го отключил. Проблема е, че наистина отговарях на всички симптоми. Всички. От до. Всичко говорите за храна, за възпаление, за болки, за изтръпване. То е изключително тежко и неприятно като диагноза, да. Защото едва ли не, те освен, че ти казват, че е необратимо, ти трябва да се подготвиш за това, променяш че начина на живот. Приключваш, да. Тотално си променяш начина на живот. Нали? Те могат само да контролират, нали, етапите на заболяването. Не могат да се борят с проблема, само с симптома. Това нещо ме смаза много. Това ми промени начина на живот. Би смазало всеки. Всеки. В момента си има сдружение, имат се Facebook група за болните от Бехтерев. Работи с такива хора, направих цяла програма. 17 упражнения за проблемите с Бехтерев. Нали, проект Бехтерев съм го кръстил. Те са налични като бикън, като линк в Instagram профила ти. Нали? Да, там в описанието ми има един линк към всичките ми неща. Някой би казал сега, как е възможно да си направил някакъв пакет или програма за някой и си мислиш, че работи при всички. Ми, достатъчно съм изчел и съм експериментирал да преценя, че мога да направя нещо базово, където да включва и Хипократовата клетва, да не вредим преди всичко. Така съм го направил, че да не може да навреди на човек, може само да му помогне. И в крайна сметка то е свързано с движение. С движение. Нали, тялото, моята философия е това, което вярвам, че тялото е създадено да се самоликува, само трябва да му зададеш правилните команди. Аз съм го научил това нещо. Един бог знае как. Всичко в комбинация, четене, експериментиране, просто моите очи вече са рентген. Толкова ми е лесно и приятно да работя с хора, които ми кажат, брат, помогни ми, имам дискова херния на ламбални плешини и две дискови херни. Има изписани книги за това, че дисковата херния не е присъда. Всеки казва, че дисковата херния е най-лошото нещо. С такъв лек замах я лекувам. Толкова ми е приятно да лекувам дискова херния. Да, етапите са много неприятни. Нали, момент на болка. Проблема на хората, Гоша, е, че се отказват много бързо. И е нормално. Така ни е заложено. Ние не се раждаме шампиони и нямаме такъв борбен дух. Когато правиш нещо и не дава резултат, много ясно, че се откажеш. Паче трябва да го прескочиш този трап. Трябва да не спираш. И най-вече трябва да го вярваш. Много е трудно да повярваш подобно нещо. Нали, трябва някакъв трамплин. Когато почнеш да правиш упражнения, трябва да дали някакъв резултат, за да може да те изстреля и да те мотивира, че става. Нали, много е лесно ти да си болен, аз да съм здрав. И да ти говоря така с лек замах, че се оправиш, не се притеснявай, това е просто етап. Обаче ти ма гледаш на среща и си казваш, този човек нито разбира от тая болка, не е минал по този път, който не е съпричастен, не може да говори. Автоматично ти го отблъскваш този човек. То това за всичко важи, не само за заболявания. Затова хората, като ми се включат, първото нещо е това. Припознавам се в твоята история, помогни ми. Аз съм съпричастен към чуждата болка. Съпричастен съм. И сега няма да казвам къде съм бил и при кого съм бил, но като не можах да осигуря пари за първата си операция, ми казаха, ми добре, няма проблем, когато си готов, ела. Това ма смачка. Смачка ма, разбираш ли? Как то до пари? Тогава, до когато си готов, може и всичко да е приключено. Че движещата сила са парите. Смачка ма това нещо. Затова съм направил всичко да е супер достъпно. Да може да си го позволи всеки. И в крайна сметка, затова не съм и удобен на много хора. Човек идва един път при мене. Само веднъж му е давана тая програма, нищо друго не му трябва повече. Каква е рецептата? Когато ти кажат, когато такава толкова е тежка диагнозата, каква е рецептата да се вземеш в ръце? И да какво те накара това, ако сега го кажеш, ще помогне на всички, които са в такава ситуация. Mm-hmm. Какво те накара да се обърнеш към четенето, към отчаянието? Минавайки твоята камера през част от библиотеката, виждам само предимно мотивационна литература и такава на и популярни личности. Да, медицинска също и биографична на популярни личности. Mm-hmm. Това, което споменах и по-рано. Трябва да удариш личното си дъно. Отчаяние, че така да удари. Да видиш, че ти си на 25, 28, 30, 22, 18, 35. Това са едни хубави години. Да видиш, че в тая възраст и не функционираш нормално. И че нещо трябва да се случи. Иначе някой друг ще трябва да те гледа и ще плачеш във ъгъла. Аз съм стигал до такъв етап, че съм искал да се самоубия. Обаче, понеже съзнам, че бях голям кръг, и щях да търся най-високата сграда във Велико Търново, защото пък тук ви се скочи от петия оживееш и нямаше самочувствие и си смачкани и трябва някой да те обслужва. По-лошото, което е. Имах една неделя, никога няма да я забравя. С жената, нали, с която живея, отидохме до Лидъл да пазаруваме. Беше неделя, предполагам, знаеш, че е пълно по супермаркети в неделя. Беше пълно с хора и аз съм застанал в средата на Лидъл и ми вървят сълзи от очите. Просто виждам как всеки функционира нормално. Аз живея в болки. Човек, аз нося турби, има боли, разбираш, здрав, прав мъж. Това абсолютно ма смаза. Прибрах се вкъщи и ревах един час.
Нали, не рева като дете с глас, но ми варят сълзи от очите и виждам колко съм отчаян. Първото нещо, което ми помогна, беше трамплина, както го спомена по-малко, и от него я взех книгата, която е помогнал и на Лазар Ангелов, избави се от болките в гърба. Първото нещо, което ми помогна. Тя беше трамплина. Оттам се захванах да чета. И просто си казах, както ти споменах и малко по-рано, не мисля, че съм тук просто да е така да съм като всеки втори. Нали, не се смятам за нещо повече от всички, но имам някаква мисия. Аз съм избран за нещо и трябва просто да го открия. Не съм случайен. Вярвам, че не съм случайен. И както бях от тая страна, в която не вярва на Господ, не вярва, не чете книги, предубеден съм за хората, подигравах се на хората. Минах от другата страна. И в момента познавам и двете страни. И затова съм съпричастен към тези, които се чувстват добре, и към тези, които не се чувстват добре. И просто така реших да променя живота си. Проблема е, че 2 месеца не даде никакъв резултат. Създадох си програма, създадох си план, създадох си начин на мислене. Даде, ама само да си втълпяваш нещо, да си казваш добре съм, не помага, трябва наистина да го повярваш. Там идва и големия проблем. Най-трудно се лекува човек с психични проблеми. Защото, нали, ума има реална сила да трови тялото. И имам една жена, с която работя, преди 10 дена започнахме. Тя има проблем с целия гръбнак, нищо не ѝ помага. И се обръща и ми казва, така мене ми стана много кофти, нали, и мило в същото време. Добре, Данчо, как да не мисля за това, като не спира да ме боли? Много на място се зададе въпроса жената. Просто виждам как трябва да подбера точно правилните думи. Аз ги вдигам, наистина ги вдигам за ратуй, което съм преживял. С нещата, които им казвам, не им давам просто програма. Преди това, максимум 4 човека мога да побера на ден. Вярваш ли ми, Гоша? 4 човека. Имам разговори по час, половина, 2 хората. Чисто психологически най-сериш. Да, да. Чакай, ще се върнем на там, че има много неща, които да ти кажа, да следваме, нали, един план. И казах, от тебе искам само да вярваш в процеса и в това, което съм ти дал. Не се захващам с хора, които просто не знаят какво искат. Моето лечение, моя метод няма да се компрометира с друг. Няма да вземаш лекарства, няма да ходиш на доктор, няма да се виждаш с невролог, кинези или физиотерапевт. Моя метод, моя начин. Ако искаш. Само с такива хора работя, които наистина са ударили дъното. Тя се съгласи и казах, това е сложен процес. Ние няма магическо хапче. Обикновено на месец и половина, 2 дава резултати, това, което правя. Трайни резултати. Но толкова много ми харесват програмите, как се чувстват хората като цяло, колко са различни, че после им става част от ежедневието и те не спират да ги правят. Отнемат 20 минути сутрин и не спират да ги правят. Включваме се на втория ден. В момента дори съм качил и чатове, които аз не искам да се изтъпвам с тях. Социалните мрежи съм ги качил. Хората ми казват, нали, публикувай го, ако искаш. Молят се, така, супер, приятно е, може да помогна на някой друг. Последните постове бяха от преди седмица, ако не се лъжа. Ми казва, не мога да повярвам. Аз функционирам, не ме боли чак толкова, не знам какво ми направи, не мога да повярвам. И приятно изненадано останах, макар че и казах, има голяма вероятност да изпиташ облекчение, но това не трябва да те отпуска. Нали, ще е моментно, пак ще се върнат болките, но трябва да работиш върху това. И не винаги болката е индикация за проблем. Много често е регенерация на тъканите. Но трябва да го знаеш, трябва да го осмислиш това нещо. И сега жената е много по-добре. Минали са 10 дена. Следва си упражненията, следва всичко. Даже тя ми беше един от най-трудните хора в моята общност, защото и от нея 1 час да ги направи. А отнемат 15 до 20 минути и те са изключително леки, удобни и приятни. Не е нещо сложно, не е, това дори не е тренировка. И беше толкова трудно, 1 час и от нея. Обаче биохимията на тялото се променя изключително бързо и тя се адаптира много бързо. И ми казва, сега ги прави изключително бързо. Тя получи своето задвижване на колелото. Разбираш, на нея и на всички други им трябва това нещо, за да могат да продължат да се борят. Проблема е, когато нямаш бързи резултати. Хората просто се отказват. Казваш, че това те натоварва с 3-4-5 разговора. Като започнах. Ти, най-малкото ти трябва да изпиташ цялата емпатия, да чувстваш това, което те изпитват в момента, а то е само негативно. Значи, човек винаги има някакъв праг на понасяне на такъв тип емоция. Ако някой ми го беше обяснил отстрани, никога нямаше да повярвам на щетите, които се нанасят върху тебе. Нали, ние сме на тая земя, ние имаме енергия, както ти казах и за батерията. Сутринта, когато се съборим, ще с пълна батерия. Обаче, тая енергия я предаваш, не я разпръскваш. Предаваш я. Твоите 30% ще ги дадеш на някой друг. Няма да имаш своите 30% и нови 30% за него. Не, ти я предаваш. И ми звънят хора от цяла България, разговарям по час, половина, 2 и ми плачат по телефон. Защото аз познавам тая болка и единственото, което им казвам от начало е, много често ще те прекъсвам. Това не означава, че показвам неуважение. Просто така следя разговора, така ще мине през моята призма, да знам каквото се случва и как мога да ти помогна. И затова задавам изключително много въпроси и прекъсвам хората, но е в името на нещо по-добро. И плачат по телефона, разбираш ли?
Мисля, че 4 човека по 2 часа. 8 часа. Имах един такъв ден. Аз съм от хората, които, както ти казах, любимата ми книга е Клуб 5 сутринта на Робин Шарма. Препоръчаме на абсолютно всички. Които стават 5 сутринта, работят на умствената си нагласа. Тренират, леден душ и още когато се събуждат другите, аз съм една стъпка пред всички. Една стъпка пред всички. Представи си го това в дългосрочен план. Как ти въздейства на живота, на тебе като личност, на бизнеса и на всичко останало. Всяка сутрин, един час, в който имаш само за себе си. И той един час те дърпа напред всеки един аспект от живота ти. На другия ден не мога да стана до 10 часа сутринта. В леглото съм смазан, не знам какво ми има. Не мога да стана, разбираш ли? Пада ми главата, чувствам се изключително зле. Аз не се чувствам зле. Аз се чувствам перфектно, по принцип. После, нали, приятелката ми обясни, тя е по-запозната с тези неща, аз започна да се интересувам, че ти си предаваш енергията, не я разпръскваш. И наистина си давам енергията на тия хора. Да, след разговора се чувстват много по-добре. Много по-добре. По-лъчезарни, избърсали са сълзите, ентусиазирани са. Има той тласък, аз съм им го дал, защото знам как да говоря, защото познавам човешката болка. Но с цената на това на другия ден аз да бера душа. Как се справяш с това нещо психологически? Защото ти казваш, че има три слоя. Ментално, физически и духовно. И духовно. Духовно, душевно, те са навързани. Ами, може би през всичко това, през което преминах, ме е направил в момента недосегаем психически. Толкова съм закален отвътре, разбираш ли? Аз не съм имал и много хубаво детство. Имал съм и, как да го кажа, бе, ако ме вкараш в момента в Survivor, най-вероятно ще го спечеля не толкова с умения, колкото с ум. Здравейте, 1 кг, искам 1 кг протеин. Така, здравейте, искам 1 кг протеин. Здравейте, на коя марка да бъде? На Genius. С каква цел да бъде? Покачване на мускулна маса, телесна маса, за готварска цел, за горене на мазнини, какво точно ви трябва? Чакайте малко, с цел мускулна маса. А от какъв източник да бъде протеина? Яйчен, телешки, растителен, сурбатъчен, какъв точно? Не знам. Имам за цел да вляза в един от тези формати. Игри на волята, Островът на 100 гривни или Survivor. Просто искам да покажа нещо различно от физическа подготовка, макар че я имам. Искам да покажа за силата на духа и на психиката, които нося в себе си. На драго сърце ще отида на чистилището още от начало. На драго сърце, разбираш? Това ще е такова яко изпитание за мен. Толкова ще е яко да ми залепне стомаха за гърба и да ям само джанки. И да видя колко мога да издържа, защото аз съм подготвен психически. Искам още да се изпитам. Мога да живея на такива условия. Имал съм неприятни условия, нали, идвам от по-бедно семейство. Нали, миналата година на 3 март загубих баща си. Неприятно. Съжалявам. Да. И не сме имали много парички. Винаги съм бил от децата, които последни получават неща, които са обвързани с нормалните нужди. Но това ме е научило да ценя малките неща. Дай ми нещо дребно, ще се зарадвам изключително много. Представи се, ако го получаваш, обаче това нещо всеки ден и в количества, както сега се случва. На какво ще се зарадваш? На абсолютно нищо. Живял съм, имам една зима, нали, в северна стая, без изолация, без отопление. Живял съм цяла зима, може би на минусови температури. Спал съм с шуби, с големи якета, нямало е топла вода в бойлера, капал съм с ледена вода, нямаш някакви екстремни 20 секунди са това. Но по-интересното е, че не съм хленчал. Просто съм го приемал като част от живота ми. Тия неща, напреде във времето, адски много са ме изградили и са ме калили и го разбирам сега. Нали, аз изключително много съм надраснал себе си ментално. Изключително много. И затова мога да поема много чужда болка в момента. Но знам как да я обработя. Знам как да канализирам енергията си. И имаш интелекта, за да осъзнаеш какво правиш. О, да. И да се възползваш от това и да го превърнеш в сила. Абсолютно. Вече не знам дали тук ще се намеси его или нещо такова, но аз пред себе си не мога да си позволя да се огъна. Има хора, които разчитат на мен. Има хора, които ме гледат с такова уважение и респект. Знаеш колко често получавам включване от мои познати и приятели? Горд съм, че те познавам. Той са ни толкова приятни неща да ги чуеш, разбираш ли, не ми е било цел. Имам също един приятел, който ми написа: искам поне една от двете ми дъщери да е с мъж като тебе. Е, ти честно ли?
супер, супер приятно ти става от това. А колко удовлетворяващо тогава е, когато чуеш от някой твой, ти казва, да не ги наричаме клиенти и пациенти, от някой човек, с когото работиш, да чуе след това благодарност. Оу, може би за това го прави човек. Супер приятно е, поверен. Особено, не знам, явно като получат своя трамплин в живота след седмица, две или месец, им е хубаво като стана сутрин да пишат. Включат ми се сутрин в повечето случаи. Повечето случаи, 90% ми се включват за ранно доставане. Да, включват ми се сутрин с един хубав ферман, нали, не качвам всичко, защото не ми е толкова удобно. Понякога качвам точно с тая цел, защото хората имат нужда от убеждение, да не е просто някой, който продава нещо, и да могат да го видят, че работи. Да видят, че имат нужда от това, което предлагам. И ми се включва сутрин с един много хубав ферман, много ти благодаря, не съм очаквал подобно нещо. Аз знам, аз вярвам в моите методи и в моите програми и подхода ми и философията ми, вярвам в тези неща. По-интересните, когато и другите го повярват. Удовлетворението е уникално. Уникално е, разбираш ли, как просто съм помогнал на един човек и мога да продължа напред. Нямам нужда после да го питам как е, що е. Той сам ми се включва, сам ми пише по-разно. Най-добрата реклама на самия себе си. Да. Защото ти в момента си в много добра форма, кажа, че не ходиш на фитнес. Да, това е другото нещо, което съм развил изключително много. Също мога да я препоръчам на хора с проблеми и на подрастващи. Тренировки със собствена тежест. Да, но по определен начин. По определен начин. Тоест, не говорим за... Сега това ми беше много интересно, като видях описанието. Не говорим за традиционната калистеника, не говорим за Крис Херия, не говорим за Тенекс канал, примерно, или нещо такъв тип. Той беше наскоро в България по покана на някои от нашите калистеник шампиони. Пак говорим за калистеника, обаче калистеника старата школа, където е тръгнала. Спартанците едно време, нали, те в момента виждаш какъв образ им изграждат, така е, такива са били и преди, имаме нали, филми. Що са изглеждали така? Тогава нямало штанги и проче. Само тренировки със собствено тегло, определен тип хранене, те са имали само това. Само това. В момента може да накараш един човек да кликне 100 пъти със собствено тегло. Той ще използва инерцията на тялото и няма да го направи както трябва. Аз мога да ти направя на тренировка от 30 клека, които ще ти изтръпнат краката. 30 клека със собствено тегло. Ще ти стане неудобно как си клякал с штанга 100 кг и изведнъж някаква смешна тренировка със собствено тегло, как ти взема здравето. Аз не можех и да правя лицеви опори, стандартна лицева опора на две ръце, бях свикнал да вдигам тежести, обаче стандартна лицева опора е нещо друго. Повече 40-50 не можех да направя, в момента мога да правя на една ръка. Само заради това, че заради самата методика, как да се изпълняват упражненията. Книгата, която също много им помогна и тя ми е фаворит, е тренировките на затворника. Препоръчваме на всички пак. За хора, които тренират със собствено тегло, ще ви помогне изключително много. Може да експериментирате, ще ви помогне много. Отделно, че нещата, нали, то всичко ни е заложено. Човек е създаден да носи собственото си тяло. Следователно, много, много е малък шанс да си причиниш нещо неприятно там. Mm-hmm. Много е малък шанс. А точно когато тренираш със собствено тегло, всичко в теб, отбелязвам, заздравява. Стави, връзки, сухожилия, лигаменти, меки тъкани. Просто човек е свикнал да отиде в залата да тренира и визуално да види какво се случва, как расте мускул и прочее, това му харесва. Вече аз съм по-друг типаш човек, който е почнал да се интересува повече от това как изглеждаш отвътре. А в крайна сметка оттам идва и силата. Давам ти простия пример. Слабичките хора, които са, няма да казвам думата, ще кажа след малко, ще ме разбере за какво става въпрос. Има хора по 50 кг, които са много корави и здрави, нали така? Аз съм 59. Горе-долу съм на, okay, на това добре. Ниво. Обаче визуално те нямат такава мускулна маса. Визуално го виждаш, че не е бичме, не е бурче, не е толкова здрав. Обаче много корава това лапе. Защо? Защото има изключително здрави сухожилия отвътре. Оттам идва и това ялга и той какъв е жилав. Точно оттам идва, но хората не го знаят. Те го свързват само с това. То са голяма жилка. Това е. Обаче защо е жилка? Сухожилието отвътре. Тренировките със собствено тегло ти носят точно това. Сухожилие един път. И шанса да си причиниш нещо, да се увредиш е много малък. Ако един човек, 15 годишен, с моя начин на мислене и с това, което знам, започне тренировки със собствено тегло и завърши някъде на 35 и 6 с вдигане на тежести или контактен спорт, той ще е 1 на милион. Но трябва да мине по тая стълбица. Както и в залата.
Не можеш да почнеш да клякаш с 100 кг и да искаш да минеш на 120 сега и да нямаш щити. Трябва да ти кажа, че по време на пандемията, сега ме накара да се замисля, по време на пандемията имах шанса да съм си със семейството, което за мен това беше изключителна рядкост, но по такъв начин си структурирах работата за деня. Аз продължавах да работя, само че от вкъщи, че аз имах възможност да тренирам 3 пъти през деня. Сутрин, обед и вечер, само със собствена тежест. Очевидно нямаше как да се ходи на фитнес. Ами това ми беше един от периодите, въпреки че съм бивш национален състезател по борба, в който бях може би най-чист. Защото ти се храниш в точно определен момент, тренираш в точно определен момент и всичко е нормирано така, както би трябвало. Все едно, че си в затвора, както ти сам го каза преди малко. С един метален прът между двата стола за набиране, с подръчни материали, буквално подръчни материали. Имах снимки, можех да ти изпратя тогава снимки с все едно, че излизам от подготовка за бодибилдинг състезание. Изчистен, абсолютно, добре изпит. От до. И в същото време с едра мускулатура, не е свита. Колко време продължи това при теб? 4 месеца. Идея си нямаш колко ти е помогнало отвътре. Идея си предполагам. Нямаш. Предполагам, аз след това се чувствах, като влязах в фитнеса след това, очаквах, нали, след 4 месеца само тренировки вкъщи, мислих, че ще съм отслабнал. Просто продължих от там, докъдето бях стигнал. Нямах backfire, нямах... Да. А ако успееш да ги комбинираш, тренировки със собствено тегло и штанги... Нямам толкова време, иначе с удоволствие бих го правил. Бих правил веднъж на ден калистениката и веднъж на ден фитнес тренировка. Изисква доста свободно време, но нека да говорим за човек, който има спонсори, който е отдаден на това, който може да си позволи да тренира два пъти на ден. Ако успее да ги комбинира така, тренировки със собствено тегло плюс тежести и бокс, примерно, особено при боксерите, там тренировката със собствено тегло помага адски много. За здрав удар, за сухожилията, за мобилност. Добре знаем, че някакси не са много съвместими нещата, нали? Бокса и вдигането на тежести. Всички го знаем. Това заради въпросната скованост, която е. Нали, когато не може да се разтегне хубава мускула. Това е така. Ти след това не можеш да вкараш удар. Да, така. И така много лесно можеш да скъсаш бицепси. Те голяма част от големите боксери по-едрите са скъсани бицепси. Момента, в който... Четам прост пример. Момента, в който, нали, много назобан. Да се, нали, знаеш, когато ти е много голям мускул, как леко ти е присвита ръката от самата мускулатура, не е така изпаната. Момента, в който пуснеш един хубав десен прав на някой в лицето разтеглиш. И ти да вярваш, че ще попадне той прав, обаче не попадне, ако ти си разгънал тая ръка, със сигурно ще скъсаш нещо. Може ли да станеш голям стезател по бокс? Не мисля. Не мисля, защото точно тогава нямах подходящата психика. Даже сега ще го вмъкна, нали, на драго сърце, аз като бях и по Бойно лапе и прочее. Както казах, нали, поздравявам Евгений Донев, помогна ми много, той не знае, че ми е помогнал с това, но през годините, като промях нещата, ми помогна. Той ме беше изгонен от залата, тъй като аз започнах да се бия по улиците. Това, на което ме учи, да го предавам навънка, не бях готов на лапе. Да. Разбира се, с право ме изгони човек. С право. Нямал съм това мислене тогава. По-късно пораснах. Няма как да знаем дали съм щял да бъда проспериращ, успешен или нещо, но така ме е завъртял, че живота, че в момента правя нещо друго и аз съм начел на нещо. Това много ми помогна, той, че ме изгони, нали, от залата, и след години вече го промях, че съм допуснал грешка, че съм бил едно леке. От какво зависи според теб повече хора да постигнат тази личностна еволюция? Имам предвид и ментално, не само физически, не само като подход към нещата, но и най-вече ментално, която ти си е направил за изключително кратък период от време. От какво зависи по-голяма част от хората да се заразят от твоя пример? Какво искат? Крайната им цел каква е? Много е важно да имаш някаква. Да си дефинират крайна цел. Да, абсолютно. И това пак казвам, не трябва да е клише, защото звучи много приятно да говоря по този начин. Разбираш, не то е самата истина. Трябва да имаш крайна цел. Не може по цял ден да бездействаш и да крайната цел да дърпа напред. Какво виждаш ти като крайна цел на сегашното ти ампула? Би ли искал да бъдеш следващия български Дейвид Гогинс или Ендрю Хюберман или някой? Но... Каква ти е крайната цел? Не може да нямаш. Щом го казваш, значи ти имаш крайна цел. Докъде виждаш да се разрасне това нещо, което правиш? Мислил ли? Не си го мислил. Просто искаш да си полезен. Крайна цел нямам. Толкова съм заед в момента с мисията ми, че когато си вперил едно толкова в крайната цел и едно толкова в настоящето, ти не си фокусиран на настоящето. Преходът е много важен.
Той те изгражда като човек, той те бута напред. Крайната цел е един бонус, нещо, което стимулира, но преходът е много важен. И в случая, да, поставяш ми така въпроса, че мазакова. Мислил съм го, но не съм го задълбочавал. Но искам след години лекарите да ме признаят за това, което правя, защото аз нямам медицинско образование, но аз съм иновация. Искам те да го признаят. В момента имам такива случаи с лекари да го признаят това нещо, но не е много удобно да го кажат, нали, пред колеги и проче. Може ли аз да си позволя един съвет? Не си го поставяй като фикс идея, да те признаят лекари. Някъде назад в твоето съзнание може и да не го осъзнаваш. Това ти е фикс идея. Не дей, това рано или късно ще започне да ти дава лошите сигнали, които са били дадени преди това. Не позволявай това нещо да те бутне. Ако са достатъчно много хората, които са повярвали в теб и са постигнали своите крайни цели и ти си повлиял положително върху живота им, не трябва да те интересува това дали лекарите ще признаят. Прав си за това, но това за мен ще е едно оценяване на това, което съм започнал да правя. Защото когато наложиш нещо ново, всички са предубедени. Човек е така устроен, мога да ти кажа две примамливи изречения, които могат да манипулират лесно хората. Нали, едното е, стара истина е, че бокса не е за всеки. Едното, нали, стара истина е, че другото е, всички знаем, еди си какво. Човек така е свикнал, че иска да е част от всички, от масовката. И ако го поставиш така въпроса по този начин, той се чувства неудобно в кожата си. Човек казва, боже, аз къде съм, аз изоставам. Да. Човек иска да е част от всички. Аз съм нещо различно. И както ти каза, хората не вярват, че имат нужда от това, което правя. Говорят и за хора с физически проблеми, не за тези, които са здрави. Пожелавам на по-малко хора да им се налага да се свързват с мен, честно казвам. Какво би било твоето послание към всички, които ще гледат това видео, които ще искат да те чуят, които... Аз искам повече хора да чуват такива мотивиращи слова. Дори и да не се обърнат към теб като за професионален съвет, самия факт, че са го чули, може да им подейства положително и утре, други ден да си размърдат дупетата и да влязат в залата най-малко. Това пак ще бъде помощ. Това пак ще бъде нещо, с което ще си полезен. Но ти имаш много по-важна цел. Тези, които имат тежките диагнози и тежките състояния, те да си повярват. Това е много по-различно. Ако ще казвам нещо към общата аудитория или да се обърна към здравите, нали, физически, които са психически, да се пазят все повече и повече. Не сте велики, не сте безсмъртни. И он е отгоре, има план за всеки един от нас. И ще ни изпитва все повече и повече. А на болните, искам да ни кажа да търсят начин. Не може да се примиряват с това, разбираш ли? Знам колко е трудно да се прибереш вкъщи, да не се чувстваш добре, да се затвориш в себе си. Но това не съм го казал аз. Умът има реална сила да трови тялото. Не съм го измислил аз. Има стотици доказателства, експерименти и всичко, което го доказва. Но хората са така устроени, че не искат да се замислят на това. Много е... Не напразно има професията психология. Не напразно има книги за личностно развитие. Има причина да ги има тези неща. Айде, моя път беше... Ключът беше, че, нали, всеки има ментор, мотиватор и прочее. Моя ключ беше книгите. Аз избрах да следвам книгите. Както не четях, просто исках от тях да се уча, всичко да е от тях, да не следвам някакви хора, да гледам някакви хора, нищо против, нали, другите, но аз избрах да са книгите. Те ми даваха някаква цел, те ми помогнаха. Но не се отказах. Трябва да търсят решение. Не може да се примерява с това. Няма да свърши добре за никой това. За никой. Просто проблема е, че като ти поставят една диагноза, нали, тя смачква, примиряваш се с нея и започваш да живееш с това. Другото е, че примерно при автоимунните заболявания, нали, те са нелечими, които съпътстват цял живот, поставят ти тая диагноза и ти си решил, че цял живот ще го имаш това нещо. Добре, защо? Аз успях да победя автоимунно заболяване. Аз. Що другите да не могат? Има и други хора, които са справили с това. Бяха ми се включили няколко момчета с болест на Бехтерия, които с много интересна методика са се измъкнали от него. Много интересно, на мен беше изключително интересно. Нали, за гладолечение и прочее. Много интересно ми беше наистина. Що масъл, има и такива случаи по света, у нея невъзможните случаи, мистериозните случаи. Мога да ти кажа, че давам ти прост пример. Пациент в Америка, рак, меланом или каквото и да е, нещо нелечимо. Диагнозата и всичко. 7 специалиста са вътре при него.
почва да се подобряват показателите, да се съживява човека, нещо се случва с него. Той ще живее, беше отписан. Естествено, няма да му ги кажа тия неща вътре при него. Излизат в коридора, почва да се сполича, да дигат ръце и да шушукат. Чудо, миракъл. Как се случва това нещо? Защо всеки един от тях да не открие своето чудо? Но няма как да стане, ако просто ти ми се самосъжалявам. Напротив, ще става по-зле. Това ще генерира в къщи. Имаме семейства, роднини. Аз лично смятам, че към всеки един приятел, няма да използвам думата познат, приятел, брат, сестра, жена, деца, семейство, треньори, ментори, ние сме поели дълг към тези хора. Не може с лек замах да си захвърляме здравето и да гнием там и да стане най-лошото. Аз ако си отида мача е свирен, аз ще се отърва, а тези хора, които ме обичат, какво правят те? Най-лошото нещо е да си надживееш детето. Не го пожелавам на никой, не ми се е случвало. Какво правят тези хора? Когато си на тази земя, когато създаваш връзки, ти си поел дълг към този човек. Дълг. И ще го спазваш с цената на всичко. Ако трябва да ставаш да тренираш сутрин, да пиеш чай с лимон или още много неща мога да ти избера. Ако трябва да го правиш, ще го правиш. Нямаш мотивация, гадно ти е, смачкан си, но ще го правиш в името на нещо по-добро. Няма да дава резултат. 2, 3, 5 месеца. Няма значение. Продължаваш, няма да се отказваш. Рано или късно ще почнеш да черпиш плодовете на това. Това ще ги закали изключително много. Изключително много. Това ма закали мен. 3 месеца нямах резултати. Или 2,5. Нещо такова. Знаеш ли кой да се буде всяка сутрин в 5 преди работа, нали, както бях в охранителната фирма, и да се опитвам да правя нещо, в което не е доказано, в което аз все още не вярвам. Просто вярвам, че не съм на тая земя случайно и примерно, че съм избрал от стотици хиляди книги 4, които ще ги комбинирам някак, за да ми подобрят живота. Имал съм някакъв вътрешен глас. Това не е от нищото е така. Нещо се появи в мене. И започна да го следвам, но нямаше гаранции. 2 месеца и половина по-късно, като се подобриха нещата, като се събудих една сутрин, това беше искрата за мен, че съм на прав път. Оттам още повече се зарових в книгите, в това да експериментирам с себе си. Препоръчвам на всички и Вим Хоф, нали, ледените душове, това са нещо уникално. Те са част от моето комплексно лечение. След упражненията влизаш в банята, имам много интересни случаи. Ти казваш дори до 5 минути? Да. Днеска преди да дойда при теб, реших да сваля всичкото напрежение от вчера. Аз го контролирам лесно. Взех един хубав 5-минутен леден душ, преди да дойда при теб. И биохи, нали, всеки казва, о, не, не, как ще взема студен душ, нали, това е невъзможно. Биохимията на тялото се променя изключително бързо. На прост български да го обясня, тялото се адаптира към студената вода. И много е смешно, като ми каже някой младо момче, да бе, разбира се, аз спускам хватката вода, лятото, нали, няма проблем. Показвам, всеки може да взема вода, с, нали, душ с хватка вода през лятото, бъди от мъжете, вземай студен душ през зимата. С тия студени ледени кранове, пусни тая студената вода и заставай под нея. Нали? Какво причинява това непосредствено като биохимия в тялото? Веднага ти казвам. Най-важното нещо е кръвообращението. То е шок за тялото, особено ако са контрастните души. То е шок, който си го докарваш. Ами, тия неща си ги набавяш от физиотерапията. Като почнат да те кара ултразвук и всички други неща, нали, да ти стимулират кръвообращението отвътре и прочее. Дори ако човек има проблеми с кръвообращението, с възли и всичко вътре в него, ако отиде в болницата, не дай си Боже, да трябва да му преливат, нали, кръвна плазма и всичко, нали, свежа кръв да му налият. Хората си нямат и представа, че това могат да си го набавят и вкъщи. Обаче е малко сложно. Трябва да търпиш, трябва да застанеш под този душ. А свежата кръв, както съм го обяснил, нали, е част от философията ми, тя наистина лекува. Тия хранителни вещества, които си набавиш болното място, трябва им свежа кръв. Веднъж вече ранено място, то не се кръвоснабдява по естествен път. Започва да се изсушава, оттам тръгват и редица други проблеми с течение на времето. Не става от днес за утре. Трябва да го стимулираш това място. Трябва да се кръвоснабди. Това е като да си гледаш градинката, както ти казах. Да я поливаш или ще никне орхидея или плевел. Знаеш ли, пожелавам ти, сега си мислих какво ти кажа накрая. Пожелавам ти да имаш, да си решението и да си отговора на все повече от тези безнадежните случаи, които им казват, че нямат алтернатива, че всичко е приключило, за да може повече хора да си повярват, че всичко зависи от тях. При правилните напъствия, с правилните решения, които се надявам да можеш да предлагаш на хората, къде могат да намерят твоите начини за справяне с подобни ситуации? Кои са линковете в Instagram да те последват на твоята страница? Къде могат да се допитат до теб хора в такова затруднение? Могат да ме намерят и във Facebook. Йордан Камушев се казвам.
Там могат да ме намерят също. Инстаграм страницата ми е Sacred Bodyweight Камушев. И в TikTok също могат да ме намерят, Йордан Камушев. Също така имам и сайт sacredbodyweightkamushev.com. Там могат да ме намерят, да комуникираме, да видят нещата, които качвам като съдържание, защото мотивират, наистина мотивират, дигат хората от нищо. Особено в момента TikTok-а ми се разви изключително много. Има много включвания от там, реакции, гледаемост. Един от последните ми клипове са 180 000 гледания. При положение, че предлагам друг вид съдържание или някакви глупости. И това, което искам да кажа на всички е да не приемат поставената диагноза за крайна дестинация. Тя се определя от тук. Благодаря ти за това гостуване. За отделеното време и за всичко, което каза. И аз ти благодаря, Гоша.